Уважаеми зрители, намираме се в юнашкия салон на морската ни столица. Аз съм Емо Ялумов, а вие сте с 12-ти епизод от трети сезон на видеоподкаста Лакърдии от кокпита. В следващите минути ще ви срещнем с носителят на наградата Златен глобус на фондация Коркароли, която по традиция се връчва на 20 декември. Благодаря ви, че приехте поканата за това интервю. 8 първи места от международни и национални регати в рамките на една година, в това число и европейски шампион в клас IRC-2. Спортните журналисти определиха това като исторически триумф, постижението, което е от остров Корсика. Конкуренцията е била изключително сериозна, 31 отбора участници. С какво чувство изпращате от минаващата година? Не мога да скрия чувството на задоволство, че се представихме много добре, както в индивидуалните състезания на международната сцена, но най-вече на европейското първенство, защото там представяме цялата ни държава. И изключително сме доволни и щастливи от това, че можахме да ни представим на такова високо ниво. Хубаво е, че България във ваше лице има такива посланици. С какво сме по-добри от останалите отбори? Със сърцето си. Ние сме държава, която няма, и спортисти от държава, която привидно няма много дълга история в този спорт, но спокойно мога да кажа, че имаме достатъчно силни сърца, за да се стараем, да се борим, да се учим и да успяваме в среда, в която е изключително наситена с професионалисти от държави с много дълги традиции. Как се сформира такъв екипаж успешен? Трябва да отбележам, че в него има и две дами. Сформирането на този екипаж е доста дългосрочна инвестиция от време най-вече, от търпение и разбира се има голяма доза късмет дали правилните хора са на правилното място, за да могат да попаднат в един екип. И общо взето работата е ключа, постоянството и постоянната самокритика към уменията. А кога е било най-трудно по време на тези състезания? Изисква се сериозно мъжество и психика, предполагам. Едва ли сте разчитали на някаква случайност и късмет? Най-трудно ни е определено, мога да кажа, кога печелим ние. Ние печелим страшно много голямо преимущество вечер. Защото през нощите, когато е тъмно, студено и неприятно, тогава именно благодарение на нашите характери успяваме да се мотивираме и да работим с минимален брой грешки. Най-тежко е, когато на човек е изморен, когато му е студено или когато му е много горещо, когато няма вятър, финала е далеч. След няколко дни в морето нон-стоп, тогава вече е по-тежко. Но тогава е тежко за всички. Истината е, че да си конкурентоспособен на международната ветроходна сцена се изисква и сериозен финансов ресурс за купуване на платна, за участието в Корсика. Яхтата ви е транспортирана скоро под Дубай до Генуа. Подпомага ли по някакъв начин държавата киловото ветроходство или разчитате на собствени сили и средства и спонсори, естествено? Участието в едно такова събитие, както и логистично, така и във всички други аспекти, е наистина доста сериозно финансово начинание. Както споменахме, България не е толкова развита в тази насока като спорт, за да може да предприема такива начинания, но за наше най-голямо щастие има шкипери и собственици, които са съгласни и с охота инвестират време, усилия и средства, за да могат да развиват българското ветроходство и да развият българския флаг на най-високите сцени. Какви са плановете за 2026 година и какво се пожелавате? За 2026 година можем да си пожелаем да сме по-добри от 2025 година, да сме здрави, а плановете не включват нищо по-малко от сега. Още веднъж честито отличие. Благодаря ви за това интервю. Благодаря много за вниманието.
Уважаеми зрители, това беше всичко от 12-ти епизод от 3-ти сезон на видеоподкаста Лакърди от кокпита с мен, Емо Иламов. Както е казал Франц Кафка, в живота всичко отминава, освен желанието да се събуждаш край морето.